Шестима турски журналисти отиват в затвора. Това става факт, след като съдът не уважи обжалванията на вече издадените им пресъди и предаде Сошите прес. Шести техен колега с присъда над 5 години затвор все още има право да обжалва. Те са от екипа на турският опозиционен вестник Джум Хюриет, известен с критиките си към президента Треджепе Ердоган. Случят с него породи тревога относно свободата на медиите в страната. Припомним, че най-малко 11 служители, включително главният редактор, бяха задържани като част от антитерористичните мерки, въведени от Ердоган. Според данни на синдиката на журналистите, повече от 130 служители на медиите са под турски затвори към този момент.